добре. Тодор Янчев, много хубаво подаване за Руи Мигел, няма за Сара. Мигел, Платини чака топката, Мигел решава да играе само обаче. Връща малко по-назад за Спас Делев. Спас Делев, изстрел на Спас Делев, избара нова! Уникален гол на Спас Делев в 4 за Сара. В тази атака, след като Робер Петров беше човека, който покри тази ситуация. Добро подаване на Мигел за Спас Делев. Той финтира в първи момент към Тански. След това с страхотен удар заби топката в вратата на Славия. Вижте още наш добрия финт и изстрела с левия крак на Спас Делев, с който ЦСКА...